Ivo Jokić. Ivo Jokić. Едно. Едно ново ли? Едно ново, да. Едно, едно. Към фаула. Е, продани пак 21, 22. Ни на ротва, той е фаула. Знам, аз съм фаула. През чепа. Аре, едно, едно. Едно, едно. Чепар. Гармия, мамка е. О, наказателя. Дедно! Дедно! Иво, дедно! 2-0 му казваме, 2-0, нали? Е, аз. Вие с минералната в задъл. Да. Оу, дезве! Дезве! Оу! Две, три! Две, три! Дай на Йокич малко да играе! Ах, няма ти едно. Опа! Юли, ние взяли. Юли. Йокич, къпе. Смяна, смяна. Върни ни пари. Три, три. Залей, ботника. Компенсира, компенсира. Виксу, не. С ръцете на кръст. Дебелия сърбен каза. Три, три. Четири, три. Четири, три. Защото той не се е мирал от тръпта, според мен. Парти зареждай. Гръмния през мичето е. Не. Има да. Пачка пила на куча. Оу. Истите ли малки? Четири пет. Четири пет. Фау. Фау.
той държи рекорда Уин Лус на Уинс. Кой? На Уин Лус Компетишън на Ге Лус. И сега Тоса изпира да пази, и Тос му изноен, тебета на тъпката. Слабо, да. 5-5. 5 равни. Грани от там, мамка. Момата е връсна. Не. А не, заради прашката. 6-5. Седем пет. 7-5. О, 9-5. 9-5. Пардено. Пардено. 9-5. Мама е бейба. Мама те е мръсна. Оп, оп, оп. 9-6. 9-6. Травни. Смяна! С кое рибо? Квадратни рибо. Дай на Викто. Игре е разумно. Браво. Да. С натегнат. Да. Много натегнат. Оу. Колко так? 9-10. О? О! 9-10. Коментатор, а ти? Думка е! Оу! 12! 9-12! Браво! 9-13! И Викито! Оп! Бележи! Изи! Браво! Сляна ръка! 9-14! Павчо, гърни е следващия път и... Има окей. И го убирам другите. Не глижи, е скоро има. Викито? Добър не? О, Димо? Вики? Джейсън Уилямс? Ах, мама ти. Шугар Спайс? Юли, слага я мамка и. Слага я. Вадете уя мамка му. 10. 14. 14. 14. 14. 0-4. 0-5. Не. 1-4. 1-4. Не. Бъркан се. 1-4. Когато снимаш, не трябва да си пристрастен. Да, аз просто се бъркам. Почваш като ние по диемите, дед коментираш матча на Манчестър Юнайтед. Да, чеф. Да. 1-4. Слабо играха, но заслужава да победят. Да. Айде. Колко ругаяха в своя канала в YouTube. Моля. 2-4. Колко так? 2-4. Тройка, момчета, пускайте тройка. Зарежайте, зарежайте.
Гол от бъде! 4 равни! Гол от бъде 3! Има човек на пода и лежи в плопа. Мен даун! Пауър мув! Пауър мув! Пето лично, Димо! Да. Пето лично. На следващото, да. Да спрестираш и боли. Тъж. Ау, трябва да вземе пресел. Опа! Лайзера в играта. 4-5. Край победното е буклео. 4-5. 4-5, бе. Ей! 4-6. Диму да голд. 4-6. Дело заради бръчката. Не, за целю. Ах, малко. Видиш го, наказвай! Наказвай, наказвай! Йокич, днес под коша е! Грамия през момичето е! Няма, няма, игре! Е, давай, давай, ще му я върни! Дайте му ето спортсменска. 4-6. О. Страшно. Не бе, коментирам. Като вас. Не. Дори и в Йопча не взяха им добра. Пачо, гръвния през мичето. Хайде, хвърлия, бе! Хвърлия, бе, мамка ви! Горещия картон да има. Хвърлия, мамка му. Не стъпа. И най-не влези, брат. Няма, няма. И добре, ме. Не. 4-7. Велико. Дайте му чолата. Дава си си за вас. Какво будет? Супер ли на алта фунта? Дай на наказателя. Две. Супер. Да, супер, супер. Пре, завърши. Оу, 4-8. 4-8. На вас трябва 7 тройки. Да. 4-9. Йокича горе, ей. Разумна ли, бе? Ах, може. Значи не играем? Ти почува да си играем също мозък. Оооо, много не сте, брат. Out of control. Оооо, борбата. Една борба, статистиката. Идиот. Той получен трябва да играе трета игра. Гест. Това е една фемилска, брат. Човек, тук 10%. 4-20. Викто ще обиеш.